И здравейте хора, аз съм Хагадол на BGLIT и днес съм подготвил интересно видео, добри неща, които се случиха, но няма да играм много, просто ще говоря. Добре, първото, взех тази яка Player Icon, ще да кажа яка иконка, но да, як Player Icon, който SpongeBob е златен. И от Brawl Pass за това, че да, ние в клуба почти взимаме 30, третите 10 джема. И сега новините, така, дано нищо не сте видяли. Първо, падна ми се най-мечтаният герой, който иска от Legendary Stardrop. Направо го дигнах кит на 11 левел и купих всичко, както виждате. В коментарите пишете дали този Star Power е най-добра. Знам, че това е най-добрия, не ли по-добрия гаджет, защото става на видео. Но да, след това ми се падна петък, аз видеото го снимам в понеделник. Сигурно ще го кача във вторник, сряда или може и понеделник, ако ми се обработи. Както и. След това, в събота ми се падна аж от Mythic Stardrop, като ставах Diamond в ранкета. И в неделя ми се падна Willow от Mythic Stardrop. Това е добър късмет. И сега най-важно. Вижте колко купи съм. 22 000, почти 600. Вижте ми стария акаунт. 30, паднал съм, защото не съм играл, но 30 000 купи и 500. Да, и 600. Така, това видео ще е кратко, но сега, готови ли сте да видите какво направих аз вчера вечерта? Казах си, добре, айде да игра с Лили. Както знаете, че ме беше 28 ранг, бях паднал малко купи с нея. Казах ми, нали, да игра с Лили, пък какво стане? Това е на 15 септември вечерта. Цяло лято можех да играя с Лили, да направя това нещо, което сега ще ви покажа. Но си казах, айде, ще пробвам пък какво да стане точно на 15 септември вечерта. И сега вижте какво направих. Направих 30 ранг Лили. 30 ранг. И Gold 1, нали, в същото време. 30 ранг. В момента съм 1001 купи с Лили. Сега ще ви покажа даже кой съм в България. Така, отивам. 200 място в България. Сега извинявам се, че не мога да се обосновя, но 200 място в България. Това е добре. Точно най-накрая, но пак съм в класацията. Вчера, с нощи по-скоро бях, защото днеска сме 16 септември, почнахме училище и да. Ми се почваше, но няма как, трябва да уча. И ставам 7 клас. Добре. Ето 200, нали? И така. С някои други герои също съм в класацията. С Грей съм в класацията. И с други бях, но сега съм паднал, защото не игра. С Поко бях, с Едгар бях. Но няма нищо, не. Бях топ 1000. Както да. И да. Може да изиграя с някой с една игра и видеото ще приключи. Искате ли с кит ще изиграете? И кажете дали съм станал добър с кит. И скоро ще взимам и Санди. Но това е много голямо постижение според мен. 30 ранг. Аз съм първият в класа, който е 30 ранг. Един мой приятел от класа направи Legendary на ранкет. Но според вас кое е по-добре? Да направиш 30 ранг или Legendary?
Пишете в коментарите, аз пък викам Извинявам се, просто не се усетих. Вижте, има мускула, спонжбоб мускули с тия. Направо, още няма да скачам. Идея. Добре, ще да изненадам Макса, но тя мисля, че Пачек. Искам да пишете в коментарите какво да е следващото видео. Защото може да ми свършат идеи. Сега, например, нали, показвам, нали, че съм станал 30 ранг. Може да ми свършат идеите, откъде да знам. Добре. Така. Тук. Добре, това ви. И мисля, че съм добър с кит. И да. Станах 22 600. Буквално почнах този акаунт в началото на лятото, нали минали си го изгубих. Този го почнах в началото на лятото 11 000 купи. В момента съм 22. 11 000 купи съм дигнал, нали, за цялото лято. Играл съм, нали, но има хора, които играят повече от мен. Добре, чао хора! Няма какво друго да кажа за това, че чао и ще се видим другия път.